Днес ще направим едно кратко представяне на марката Geberit, свързано с теоретична част и с практическа част. Може да погледнете на екрана зад вас. Geberit като марка е създадена преди 151 години. Миналата година имаше юбилей 150 години от създаването. В Швейцария, в Рапърсвил, продължава там да бъде централата на фабриката. Фабриката не се занимава само с това да създава продукти, има ангажимент свързан с екологията, с по-малко разход на енергия, с по-малък въглероден отпечатък, така че доста неща са свързани с това производство. 150 години опит се проявяват във всеки един аспект на продуктите, които те предлагат. Може да видите тук, че от 1974 година от създаването си, 1905 година е първото казанче, което те създават, стенно казанче. Вътре е уловен кожух, отвън е дърво, оплавък, изпразващ механизъм, съвсем така абсолютно функционално казанче. 1952 година първото пластмасово казанче за тоалетна чиния създават те. Също така 56-та започват да се занимават с производство на тръби. Geberit имат производство не само керамика и казанчета, произвеждат сифони и също така произвеждат и тръби за мръсна, за чиста вода, вакуумно покривно отводняване. Това са все техни разработки. Също така имаме 64-та година първото вградено казанче, 77-та година първата рамка самоподдържаща и първите тоалетни AquaClean, това са електронни тоалетни с функция биде, душ тоалетни. 77 година. 1990-та, отново свързани и 2004-та с тръби, започва 2004-та да правят тръбите с запресване, MAPRES. 2010-та казанче монолит, това е структура, която се монтира пред стена, самоподдържаща, не е свързано с това да се зида по някакъв начин, просто се монтира на място, където е бил моноблока и на нея се окача тоалетна чиния. Много бърз начин да имате окачена тоалетна чиния без никакъв ремонт, буквално за няколко часа. 2015 започва производство на собствена керамика, 2018 специални разработки свързани с тръбите. 2020 година е първата тяхна серия, която те разработват, Geberit One. И целите тоалетни системи, които в момента са на пазара, са най-новото, което те използват. 2024 започнат да се произвеждат масово туалетните турбофлъш с завихряне на водата, които са изключително ефективни. Това е въпросното казанче, доста функционално, доста добре направено. Между другото, историята на това казанче е, че до ден днешен това казанче продължава да работи и се поддържа. И то е така част от тяхната история е функционално. Всичко е наред. 1964 година първите вградени казанчета. Получават информация обаче от майсторите, че този начин на монтаж е малко сложен за тях заради тоалетните чини, напасване и така нататък. Междувременно те създават един от големите си плюсове. Това е, че целият балон, целият казан на вградената структура е направен от един материал, от едно парче. Няма слепване, няма черупки, които да се залепят вследствие и да има някакви шевове. Всичко е едно цяло парче, което няма шевове и не може във времето да протече. Поради тази причина те имат изключително надежна и дълга гаранция. Майсторите, инсталаторите, които дават информацията, че има малък проблем с монтажите и така нататък, фабриката чува тези проблеми и създава въпросните рамки вече, които и до ден днешен са познати. В случая тук са за писуари. Относно казанчетата, ето това е Sigma, 2008 година, започва да се прави в варианта, който е по-познат в момента. Изключително много елементи, както виждате в един кашон. Много е трудно някой да каже по различен начин от този, който Geberit са избрали, дали всичко е вътре или не. Всеки кашон преди да напусне фабриката се мери до милиграм. Това показва, че в кашона няма нищо повече, нищо по-малко. Заради това, ако някой нещо не намери в кашона, то някъде е изпаднало или изхвърлено, или не трябва да е в кашона. Част от някоя друга част на Geberit. Добре, 2008 година започват да създават активатори, които са с екстракция на мръсен въздух, с амбиентно осветление. Тези активатори са такива, които са само с сензор, докосват се, в смисъл не се докосват, а само се доближава ръката за малко и голямо промиване.
Geberit е фабриката, която в световен мащаб има най-много избор на бутони, на активатори. Защото до преди, да кажем, 7-8 години, единственото нещо, което се е виждало от тяхното производство, са били активаторите и дизайнът е работил само в тази посока. Всичко друго, като производство на Geberit, е било скрито в стената. Фабриките са и 26. 2 в Азия, само за азиатския пазар. Те са различен дизайн, различни функции, имат нещата, които се правят там, на местно ниво си ги правят. В Америка има 2, всичко друго е в Европа. Активаторите се правят в Швейцария, казанчетата се правят основно в Германия. Така изглежда една структура на Geberit с самоподдържаща рамка, с абсолютно всичко нужно за монтажа. Милиони са инсталирани в цял свят. Имате 10 години гаранция и 50 години гаранция за резервни части. Това означава, че ако тази структура след 2 години, да кажем, в този си вид се прави производство, от датата на спиране на производство 50 години напред ще има резервни части за нея. Това е една добра сигурност за клиент и за всички, които ползват такъв продукт. Също така имате скрито захващане с ток и вода, ако е нужно да монтираме в бъдеще електронни туалетни, умни туалетни, които да са от серията AquaClean. Това е една серия на Geberit, която е с душ туалетни, умни туалетни. Също така Sigma казанчетата са за обслужване без инструменти. Не е нужно да се използва никакъв инструмент за обслужването на казанчето Sigma. Всичко е на ръка, всичко е на кликове. Естествено имаме лесно използване, спестене на вода, много добро промиване и лесна инсталация. 175 опции за бутон от Geberit. 135 за Sigma, 26 за Omega и 14 за Delta. Това са 3 варианта на казанчетата, които са възможни за българския пазар и с които ние работим тук на място. Така че може да си представите за какво става дума като избор относно дизайн. Съответно Delta, Sigma и Omega са подредени и като клас. Delta е Basic, основен модел казанчета. Те са със сравнително по-ниска цена. Предлагат 5 дизайна и 6 различни цвята на бутоните. Могат да се монтират върху тях абсолютно всички видове туалетни, AquaClean, дори тези, които са миещите туалетни по същия начин, няма проблем. Те са 112 см високи и са 12 напред. Sigma е най-разпространеното, може би, казанче, заради големия избор на бутони. Те също ги има в размер 12 напред, но ги има и във вариант 8 напред, 8 см. Това не променя ширина и височина. Отново е подготвено за монтаж на умни туалетни, ако решим да го направим. Много дизайн на бутоните. В общи линии при тях може да се монтира всякакъв вид бутон. И Omega казанчетата, те са специфични казанчета, които предлагат модел под 90 см, 82 см имат казанче. Това са ниски казанчета, които се ползват много специфично. Ако имате скосяване, прозорец, някаква преграда, не може да монтирате високо казанче. И понеже казана става прекалено нисък, те имат опцията бутона да бъде монтиран отгоре на куфара. Защото като дигнеш капака, криеш бутон. Тъй като са нестандартни, съответно си най-висок ценови клас. Има 3 дизайна на бутони, не са толкова богати на бутони, но тяхната сила е съвсем на друго място. Те участват там, където други не могат. Това е най-новото, което направиха Geberit и всъщност сърцето на цистерната, това е изпразващия механизъм. Ще ви го покажа после на живо, той има доста функции и доста иновации. Технологията за казанчето е по този начин, това е сечението на казанчето. Може да забележите двата отвора от ляво и от дясно на изпразващия механизъм. Това е част от отливката. Това са два, да кажем, символично рога, които се опират отзад и отпред и създават много добра устойчивост на тубата, на водосъдържателя. При складиране, при транспортиране, при монтаж, това дава много добра устойчивост на самото казанче. Отдолу виждате кожуха от стиропор, който е с изолацията. Всичко е подредено, всичко е лесно за работа. Може да видим казана как е направен от едно парче. Материал, който използват е полиетилен. Изключително устойчив материал, много добър, не се влияе от времето, много надежно нещо. Пълнещия механизъм милиони пъти използван, изключително лесен за обслужване, изключително тих като работа, супер надежден. Изпразващия механизъм, който има собствени настройки
може да се регулира не само количеството вода, която изпуска, може да се регулира и скоростта, с която водата влиза в тоалетната чиния, което е голяма иновация. Въпросните успокоители, така известни на тоалетите, за да не изплискват. Тук има такова нещо интегрирано в механизма и това е нещо, което може да се регулира без да се налагат допълнителни части. И цистерната е изключително стабилна заради тези въпросни рокчета, които ви казах, са част от пластмасовата отливка. Работата на казанчето е от 0,1 до 10 бара. Всеки един от механизмите, първо е важно да отбележим, че преди да тръгне да се предлага на пазара и да се продава, има тест от 100 000 пъти ползване. Ако един механизъм, който правят и е нов, и имат идея да го пуснат на пазара и издържи 100 000 пускания, тогава всичко е наред и то отива на пазара. Имате пускане на водата 6,3 литра фабрично зададени на механизмите, като те могат да бъдат редуцирани между 4 и 7,5. В момента с някои еконорми се изискват тоалетните да могат голямата им вода да е 4 литра. Случва се при тоалетните на Geberit. Успяват да свършат цялата работа с 4 литра вода. Естествено устойчиви и на лоша вода. Сега говорим тук за качеството на водата. Не говорим за това да има пясък, тиня и някакви такива неща. Важно е, естествено, да има префилтри, които да пазят не само казанчето и всичко останало в обекта, който се изгражда. Много лесен достъп, без инструменти в варианта Sigma, 10 години гаранции, 50 години за резервните части. Това е механизма, ще го видите и на живо, с плъзгачите се определя количеството вода за малко и голямо промиване, а това отдолу кръглата част е погледа от долната страна на механизма. Той има тази клапа, която при завъртане има степени и намалява или увеличава скоростта на постъпване на водата в тоалетната чиния. Не количеството, а скоростта. Така и в този случай вече не са ви нужни някакви успокоители, допълнителни елементи, които трябва да се купуват и да се слагат. Годишно Geberit произвежда 4 милиона цистерни, което е повече от 10 000 на ден. Имате огромен избор от активатори, имате казан от едно парче пластмаса, което е защитено от протичане. 65-та година първото казанче, което функционира и до днес. Опит, това е напълно достатъчно човек да е спокоен с тази марка. И резервните части за 50 години напред от спиране на производство на определен елемент също е една сигурност, която когато правиш нещо вградено в стената, е добре да я имаш. Тоалетната, която ще презентираме днес като керамика, е Pravelo. Този модел се предлага и се произвежда ексклузивно за българския пазар. Тази тоалетна е всъщност не само тази, а и всички на Geberit са абсолютно без ръб. Не говорим с полуръб, не говорим с някаква чупка, абсолютно гладки, без ръб, да бъдат лесни за почистване. И имаме дизайн с скрит монтаж. И освен, че скрит монтаж е от горната страна, което, разбирате, е доста полезно. Също така имаме механизъм, който захваща тоалетната към стената, който е доста по-различен от стандартното, което сте свикнали да работите с него. Той притяга тоалетната към стената, натиска към стената, а не фиксира тоалетната просто на шпилките. Също така имате 4 литра флъш, което означава, че с 4 литра вода може да свърши всичката нужна работа при голямото промиване. Имате специален елемент, който насочва в правилната посока водата. Тоалетната и капака са с тънък дизайн и са с бърз монтаж-демонтаж, с забавено падане и имате винаги резервни части за тези продукти. При Geberit почти всичко се предлага като резервна част. Дори буферчетата на дъската, на седалката, гумичките също го има като резервна част. Пантите са като резервна част. Не е нужно, ако имате след изтичане на гаранцията проблем с дъската, например, или с панти, нещо са се амортизирали, да се купува цяла дъска, може да се вземат само панти. Това е въпросната делта, която днес ще разгледаме. Тя е със самоподдържаща рамка, която има начин за да се регулира изплискването. Тя е същия механизъм. Има вариант подготвяне за душ тоалетните, както ви казах. 4,7 литра вариант и 2,4 литра голямото и малкото промиване.
10 години гаранция, 50 години за резервни части, всичко нужно за монтажа е в кутията, не се купува нищо допълнително, няма нужда от някакви крепежи допълнителни да се взимат. Имате опцията за бутон, който е за обществено ползване, то е допълнително с крепежни елементи, с захващане отстрани, за да е труден за кражба. Направен от неръждаема стомана. И имате всъщност всички активатори на Geberit с механично активиране. В крайна сметка, благодаря ви за всичко, което чухте от тук. Само една дума ще ви кажа за въпросните тоалетни, които са с функцията биде. Тук идеята не е отвън да блестят с някакъв невероятен дизайн, но да предложат изключително добра функционалност, защото изчистената линия е лесна за комбинация във всякакъв вид баня, докато когато е нещо доста нестандартно като дизайн, е малко по-трудно да бъде комбинирано. Това са тоалетни, които имат гилза за измиване, която стои в керамиката, измива се с свежа вода, показва се, измива каквото трябва да измие, връща се и отново се изплаква с свежа вода. Самите структури се връзват само към студена вода, самите тоалетни. Те имат собствен проточен бойлер, който загрява до нужната температура. Управлението става или чрез дистанционно, което е свързано с тоалетната, или чрез приложение за телефон, тъй като тоалетната се управлява чрез Bluetooth. И в общи линии това е свързано с душ-тоалетните. А сега можем да преминем към практическата част. Казанчето в този вид го виждате, казахме, че е направен от един елемент. От тук до тук. Това е цяла отливка, няма свръзка, няма гайка, уплътнения, нещо, което може да се промени с времето и така нататък. Абсолютно всичко се случва на ръка. Пълнеш механизъм, камбанка с възможност да променяте нивото на камбанката, съответно да пълни по-малко или повече вода. Единственото нещо, което напред във времето, заради лоша вода, експлоатация и така нататък, би могло да бъде променено при тази камбанка е, тук се ощипва, камбанката може да се извади, завъртаме, изваждаме и тази гумичка може да бъде сменена с нова. Това е нещо, което върши цялата работа. Може да се смени, може да се измие, зависи колко време е прекарала в експлоатация. Връщането по същия начин, обратно връщаме и щракваме. Това ви е обслужването на механизма. Абсолютно проста, елементарна работа. Закрепването, сега като ги сгубя ще ти покажа, но по принцип вътре, това е механизма, който като натиснем повдига и пуска водата. Това в този случай е щракнато тук. Абсолютно всичко е сглобено и няма нищо транспортно, което след монтаж да извадиш и да го изхвърлиш или нещо друго. Всичко е сглобено и ще ти покажа после как е сглобено, така че ако обърнеш казана, всичко да си остане така както е. Да не изпадат части. Следващото е изпразващия механизъм. Има щипка на гърба. Изважда се. По принцип излиза без проблем. Но ако е трудно, може да намалите височината на механизма и да го извадите. И това е втората му част. Още една щипка долу, която излиза по този начин. Вътре те стоят по този начин. При Geberit забелязвате, че механизмите са бяло и синьо. Щом има син цвят, това нещо се движи и има значение, прави нещо. Куките се свиват. Тук натискам, за да го извада от казана. Окей. Също имам реглаж на водата. На малката вода. И клапата. Максимално отворено. Най-бързо изтича водата. Колкото повече завъртам, толкова по-бавно изтича водата. Най-бавно. Как съм сигурен, че всичко е на мястото си?
въпросната кошничка се слага. Елате по-насам да видите. Ето това е място, където ще се щракне. Щом щракне в гърба, тя е на правилното място. Ако не е правилно сложено, тя няма да щракне. Това се щраква в същото място. Готови сме. Сега някои хора се чудат. Пускам малка вода, това е малката кука, подига се целият механизъм. Пускам голямата, подига се само едното. Да не е объркано нещо, не така трябва. Винаги, когато се пуска малко, се пускат и двете. Така направи механизма. Okay. Следващото нещо, което връщаме обратно, пълнещия механизъм, няма участие на инструмент. Всичко е на ръка. Тук не хващаме с инструмент, за да понатегнем. Не е нужно. Забележете какво е. Влиза, това го държи на мястото му просто. Уплътнението е тук. Няма нужда от кълчище, няма нужда от нищо. Това е кран. С права отверка пускаме и спираме водата в този случай. При Сигма е синьо кранче. Въртиме на ръка. Тук ни трябва права отверка. В опътването всичко е направено с картинки. Няма никакъв текст. Следващото нещо е този механизъм. Две рокчета влизат в тази отвори отзад. Има място, където трябва да влязат. И куките трябва да се закачат. Монтирали сме го както трябва. Пуска. Пуска. Окей. Как се фиксира пълнещия механизъм? Ето е щипката. Да. Ето го. Мястото. И как стои тук, това също е важно. Този елемент, който толкова често отива в кофата за боклук, това не е нещо транспортно. Това нещо има няколко функции. Една от тях е да фиксира механизма. Вече е фиксиран. До сега го държеше гравитацията само. Когато това го няма, ефектът е следния. Клиентът натиска бутона, водата тръгва. Пуска бутона, водата спира. А трябва да натисне бутона, да го пусне, да се източи 3-6 литра, колкото е зададено, и тогава механизмът да затвори сам. Но понеже когато го няма това, механизма има и това движение и не затваря, не отваря достатъчно, така че да имаме правилно промиване. Не е драма, продава се отделно. Окей, плюс това, на самия механизъм е написано как можем да регулираме казанчето, да обслужим крана, спирателния, как можем да почистим и да обслужим пълнещия механизъм. QR код, който ни показва пълното описание за работа с това казанче. И тази схема. AquaClean, това са тоалетните, които са с душ. Тази схема показва мръсна вода, чиста вода и съответно, че на 5 см отдясно е тока, на 5 см вляво е водата. Ще монтираме обикновена тоалетна чиния. Но не се знае напред във времето дали клиентът няма да иска да монтира умна тоалетна с повече екстри и така нататък. Нищо не пречи. На това място трябва да се изкара ток. Пуска се гофре, изкарва се електрически кабел тук. Не е нужно да бъде вързан. Изкарайте го на една разпределителна кутия и нека седи откачен, но да го има. И той знае, тук съм отбелязал, че е монтирано, той знае, че на тази плочка, ако и направи дупка тук, ще излезе на кабела. Това не е чистата вода. Това не е тръба, а е трасе. Прави се дупка тук и се пъха мека връзка, която е комплект с умната тоалетна. Това е дълга мека връзка. Когато това нещо е водач и я води тук. Тук се слага тройник и тази тоалетна вече има студена вода, тя си я грее сама, има собствен проточен бойлер, а другата част отива да пълни казанчето. По този начин той е готов за развитие този клиент. Винаги може да си апгрейдва тоалетната. Водата има и още един извод тук. Това е извън рамката на тоалетна. Защото когато Geberit предлагат този тип AquaClean продукти, те са или тоалетна, която е предвидена с керамиката и капака, всичко да е биде тоалетна, или само капаци, които пак са с проточен бойлер, пак показваща се, скриваща се глава и така, доста екстри, но е капак. И когато е само капак сложен върху керамика, подходяща като размер и форма,
тогава захранването с вода и ток е външно. И тогава той може да си вземе студената вода от тук, а кабела той е доста по-лесен, когато е външно, да се захрани с ток. Пак е външно, от другата страна ще е ток. Но за това водата има два входа. И външно, и вътрешно, да може да се стигне до крана горе. Това е причината. Окей. Така. Следващото нещо, което слагаме, са шпилките. Виждате, тези шпилки са с прекъсната част. В зависимост от това как ще бъде монтажа, понякога, ако е много близо, може да опре. В случая ще трябва да ги штракнем. Геообразната част е навътре винаги. Така си е показано и в опътването. Когато ги правите с плочки, имаме плочки, това трябва да е няколко милиметра под нивото на плочките. За да може, когато рамката легне на плочките, а това е под нивото на плочките, и хванем с винчета, да се усети един лек опън, за да може бутона да бъде фиксиран и да не се приплъзва и да не се клати. Рамката има тези гумени елементчета тук, които лягат на плочката челно и осигуряват сцепление, така че да няма движение на рамката. При делта, която в момента показваме, единственото нещо, което трябва като инструмент е една права отверка, за да си спрете водата, и една кръстата отверка, за да си завиете двете винчета. При Сигма тези неща са на ръка. Тук е клинчета едни, които се ползват, штрак, всичко се прави на ръка, не ви трябва никакъв инструмент за обслужване там. Също е важно преди да затворя, тази коронка, ако я погледнете вътре, тя е 600 Въпреки че тук е права вътре отверка, това е 600 Това нещо, ако вкарате 600 и го отвиете, ще извадите иглата на крана. Това е обслужването тук. Това, когато се работи с права отверка, трябва да е по-тясна, защото ако е голяма и заклини в 600 може да го отвиете и да ви измилчите. Така че това тук трябва да се внимава. Понякога се случват такива неща. Рамката. Завинтването. Нещо, което също се пропуска често. В този етап много често са пуснати и са оставени така казанчетата. Когато сложа бутона и го натисна, пластмасата натиска тази шпилка и прави щрак нагоре и не пуска добре водата. Не работи коректно. Едно тук, отчупва се. И вече работи коректно. Така, тези неща имат значение. С това съм оставил едното, за да се види къде са. По този начин имаме монтирана коректно рамка, имаме монтирани коректно бутони, активатора, кръчете долу и горе. Долната страна е пружина. Просто се закача. Това е. Когато имаме за обществено ползване бутони, тук и тук има крепежи, които са с еврейска звезда. Или 600 зависи от това. Може да се наложи два пъти да ходи човека, за да го свали. Първият път да види какъв инструмент трябва. Втория път да го свали. Окей. Сега, когато монтирате бутона, е важно да има лек луфт. Защото ако подпира много хубаво механизма отзад, може със слагането на бутона сме повдигнали водата и да има теч. Това се регулира чрез тези. Те са на винт. Излизат напред или спидират назад. Монтираме го на стената, това казанче, монтираме тази кутия. Тя пази да не се пълни с боклуци и показва точно къде трябва да е отвора, картона, как да са плочките, прави се плътно до нея. И седи до края. После я вадиме и слагаме на нейно място. Това е зарязване. Ти си я мериш, то ти стърчи. То ти стърчи. Стои до края. Това ти показва, ако почнеш да лепиш плочки заедно с това да го няма. Може да влезе вътре. Изправящия механизъм, едно зрънце да има, да попадне там, няма затваря добре. Това е защита.
Това ти стои, ти го правиш така, картона да е така, че да сложиш и да е окей. Лепиш си плочката, изрядваш си я по него, лепиш си я. Това е като елемент, който излязва и трябва да го обиколиш от всякъде. Но трябва да си плътен. Защото ако не си плътен, рамката пропада, не можеш да монтираш добре бутона, бутона не е устойчив, клати се и така нататък. Доста се променят нещата. Не трябва да имаш един пръст тук, един пръст тук. Хубаво е колкото можеш по-плътно да направиш. Това нещо по принцип много хора мислят, че е някакво уплътнение, нещо и отива в кофата. Казвам, чести грешки, които се допускат. Следващия етап е монтажа на тоалетната чиния. И сега пристъпваме към монтажа на самата тоалетна. Важно нещо, което искам в началото да отбележа, което също е така от не малко значение. Кашона на Geberit, когато вътре има керамика, керамиката е стъпила върху второ парче картон, което е с лепенка и е залепено за самата тоалетна. Вадите от кашона керамиката, тя излиза заедно с това парче картон и можете спокойно да я сложите на неравна повърхност, да не се притеснявате, че има камъче, нещо да се удари, да се счупи, да се спука. Така че това е още едно осигуряване от гледна точка на опаковката. Знаете, че доста тоалетни се доставят с тиксо облепени, дори няма картон, докато тук нещата са доста по-различни. Първо нещо, което трябва да направим е да си подготвим шпилките, колко трябва да излязат от стената напред. В опътването това е описано с картинки, като е записано, че този размер от център на отвор до стена се измерва и то е буквата А и се добавя 2 см. Колкото е това разстояние от центъра до стената, трябва да добавим 2 см. В нашия случай тук сме 8,5. 10,5 трябва да ми излезе шпилката от готова плочка. Ако имам шумоизолация, предвиждам и нея. Дългите гайки трябва да са в едно ниво с шпилката. В това положение вече сме подготвени като шпилки за монтаж. Крепежните елементи, чрез които става монтажа на тоалетната, са си интегрирани вътре в нея, черните части. Това и това. Този елемент не се маха, ако сте при стандартно казанче. Маха се само ако сте при казанче Омега, което е ниско казанче. Ето този стикер отгоре, ако го погледнете, пише, че този елемент се маха. Ако център бутон, център чиста вода е по-малко от 50 см, нужно е да нямаме преграда, за да стане добро обмиване. Но тук в този случай водата е по-високо, имаме по-голям напор. Ако това го махнем, ще имаме изплискване и неправилна работа на казанчето. Така че това си стои тук. Монтажа, може да дойдете да погледнете. Единственото нещо, което иска от нас е да е по средата да влезе на крепежите. Влизат леко под ъгъл шестограмите. Виждате, леко под ъгъл. Това е монтаж. Много ли стяга? Стягаме така, че да е максимално при това рамо. Направено е с такава дължина, че не мистер Олимпия, но един средностатистически мъж да не може да го предобри, защото вътре в крайна сметка са метални елементи. Изглежда вън пластмасов корпус, но вътре са метални зъбни колела. Няма шанс да го пречупиш или нещо, ако не го усилваш. Така че, да. То в опътването е записано да не се слага тръба. Точно това е написано. Картинка. Натягаш максимално, за да е правилен монтаж. Следващото нещо. Трябва да монтираме капак. Монтажа на капака е с монтаж отгоре. Пуска се котвичката, отдолу, захваща, навиваме. Пантите са от две части.
държим и навиваме, като пинчетата имат посока. Това също е описано и трябва да се съобрази. Има една издатина, която трябва да е към стената. Ето тази издатина тук. Преди да го стегнем добре, в комплекта на капака имате този шаблон, важен за ползване. Хубаво е след това да остане при клиента. Някога, ако се наложи демонтаж, притягане или каквото и да е, това ще помогне след това правилно да се монтират пинчетата, за да може да се щракне коректно горе дъската. Така съм ги направил, че да могат да се движат, за да мога да ги коригирам сега, когато сложа капака. Капак, пантите са си монтирани в случая. Принципно са отделно в кутийка. Тази част и тази част отзад влизат една в друга. Затова казах, че пинчетата имат посока. Това е към стената. Винаги, когато въртиме капака, го въртиме така и така. Не го въртиме в тази или в тази посока, защото това са тежки панти, могат да изпаднат. Метална панта може да изпадне, да счупи нещо и така. Това го въртиме в тази посока. Нагласяме дъската, ако се наложи, можем да я вече допълнително притегнем отново с шаблона. По този начин сме монтирали седалката, капака, тоалетната чиния, извадихме и върнахме обратно механизмите на казанчето, абсолютно всичко, което е нужно. Няма кой знае какви инструменти, не е нещо кой знае колко сложно. За всяко нещо, за всеки етап има опътване, което е изключително подробно направено. Голям плюс при геверите, че всички на високите нива във фабриката са стартирали от инсталатори. И те знаят какво трябва и знаят какво е под тях и от какво има нужда един човек, когато извади техния продукт от кашона, така че да стане качествена изработката и да имаме ефекта да бъде много добър. Така че това е от мен. Ако нещо имате като въпроси, съм готов да отговоря. Не знаем какво е. На 15 години, на 16 години, на 20 години това казанче. Не знаем. Тук, като отворите, това мога да накарате от клиента да го направи, да не се разхождате, само да вземете информацията. Yes. Ето, елате да видите тук. На всяко казанче на геберит, без значение кога е правено, как е правено. Най-старите също го имат. Ето номер 458-103-001. Виж ли отзад? Това е кода на казанчето. По този код аз мога да разбера какъв е механизма, каква е меката връзка. Абсолютно всичко за това казанче. Да. И тук мога да ти дам резервни части за него. Ти проверя, да ти кажа толкова струват, имаме го, нямаме го, може да се поръчи и така нататък. Но това е важната информация за казанчето, за да разбереме кога му дава. Нека път има подово отопление в банята. Малко е 50-50 да дъпчеме пода. Има елемент, който позволява, както горе хващаш към стената, долу да хванеш към стената краката също. Те да стъпат на земята, но да ги хванеш в стената отзад. А това колко може да, примерно, от стената, колко може максимално да се тръпне? Колко може да излезе? Да. С неговите си крепежи, те в момента са почти на макс. Трябва да го отворя да го видя, ама сега ще ти кажа. Това е на 15, да кажем на 16 см може да излезе. Това е максимално. Да. По задание от геберит, картона е един лист. Не е просто. От какво? Какво държи? Има инструктори, които искат дълбочина. Така. Да. Плочките, ти си ги армирал плочките. Тоалетната натиска плочката към стената. Да, затова казвам. Един лист картон, лепил плочка. По-малко разстояние, по-малко взимаш от банята и съответно тук всички неща, шпилки, всичките са по-къси. Колкото са по-къси, толкова по-добре. По-устойчиви и така нататък. По-лесно за управяне. Правил сервиз на такъв куфър, човек. Едното е да се хване тук, другото е да се хване за крака. Но то е телескопично от 3 части. Една, втора, трета. С болтове са хванати всяка.
и се хваща към стената. И тук към рамката. Сега направиха едно ново казанче, което сега започва да заменя новата Сигма. Тук има и ниши, които се изваждат нагоре. За профилите да го хванеш директно за вертикалните профили. Да. Но това са профили, които не съм сигурен, че за България ще се предлагат. Профил за пода, примерно правиш обществена туалетна, 20 туалетни. Ще ги наредиш всичките и ще има само преградни стени. Пуска се профил на пода, хваща се, профил на стената хваща се и просто идва той, инсталатора, слага краката и те се заштракват. Штрак, штрак на стената. Следващото. Штрак, штрак. Серийно производство. И всяко нещо го има отделно като резервна част. Може да имаш удължителна тръба, ако го направи, ако късиш тръбата. Има за чиста и за мръсна вода 2 тръби, които са комплект, 30 см са. Ти вече пак можеш да си ги режеш колкото искаш, но това в случай се предлага. Те се вървят с такова стандартно, геобразно отзад. Да, да. С право и с геобразно. С право и с геобразно. Да. Геобразното се заштраква, а правото ти е да ти направи връзката между туалетната. Да, иначе тук си има геобразно, да. При 8 см Сигма, което говорихме, 8 см, там е окей, но има особеност, че мръсната вода трябва да е само надолу. Много е близо до стената и не може да завие тръбата наляво-надясно. И поради тази причина тая структура се ползва, когато е или надолу, или назад. Ако отзад вървиш транга и може да изкараш назад мръсната вода, е окей. Или ако стената позволява да се чукне леко, за да влезе тръбата. Но 8 см структура, доста тъничка, доста прибрана. По принцип е проблем в България размера на баните, така че е окей. После тази туалетна е 51 см керамика. Обикновено са 54, 55, някои са 53. Тази е 51, не е къса проекция, късите са 40 и 8 и 9. Тази е 51, нещо да кажем среден вариант. Хем да е комфортна за ползване, хем да не е с голяма проекция напред. Разликата в активирането на водата, пускането на водата при различните казанчета, най-често това са механично и пневматично пускане на водата. Геберите са избрали основно да ползват механично пускане на водата, тъй като за толкова години в бранша са разбрали, че това е най-надежният начин. Нямаме износване на бутон до момента или механизмите вътре, които са. Да, бутон може да се счупи от времето, от ползване, от това, че някой го ударил или нещо друго, но самите механизми вътре са абсолютно надежни и нямат абсолютно никакъв проблем, докато когато е пневматиката, там по малко по-различен начин, доста бързо се износва, не са толкова надежни механизмите. Така че от тази гледна точка геберите са спряли на по-надежния метод за пускане на водата. Има няколко пневматични бутона, има такава серия на геберите. Те са малки кръгли бутони, които се слагат някъде или отстрани. Не могат да бъдат неудачно да бъдат точно на място, където е бутона. Трябва да бъдат някъде настрани, те отново с тръбичка създават налягане, пускат водата. Имат малко и голямо промиване също, но това е много рядък случай. Може би по-скоро се ползва от хора, които са трудно подвижни в единия вариант. Ако са на инвалидна количка, е трудно да си завъртят, за да пуснат водата или после да се върнат да я пуснат, където е стандартно бутона. Затова на стената е по-удобно. Единия вариант. Другия вариант е свързан с някакъв изключително специфичен случай на дизайн, но каквото и да е, тук трябва да има достъп. Имали сме случаи, в които точно заради дизайна зазиждат казанчето без ревизия, без достъп. И по закона на Мърфи много рано се случва, че трябва да го отзидат. Въпреки всички предупреждения, нали, така нищо няма стане, да, точно тогава става нещо. Правят ремонт на улицата отвънка, напълва се с пясък, трябва да го отворим, за да го почистим. Не е сложен филтър дори. Така че механичният начин на пускане на водата е изключително надежден. Първа причина да имате геберит. Втора причина да имате геберит е това, че казана е направено от едно парче и няма слепвания. Стандартно казанчетата се правят, когато се ползват две черупки, се отливат, събират се и се залепват. Слага се трето парче отгоре, което ги съединява и се щраква, след като са наредили механизмите, ги щракват отгоре. Слагат транспортни някакви елементи, които да фиксират, за да не изпадат тези части. Надолу продължават с една тръба, тук има уплътнение, втора тръба, завива, няколко елемента. При гебери това всичко е едно парче. Тук няма начин да протече, да не е хванато добре, да има капка и така нататък, защото реално всички тези неща се остават зад стената и никой няма да разбере. Ще разбере първо, примерно, съседа от долния етаж, че нещо някъде прокапва при ползване на вода и така нататък, което е малко късно вече, като се разбере това.
Другото важно нещо, освен 10 години, които всички охолно дават като гаранция, имате 50 години за резервни части. Това означава, че всеки един елемент в това казанче, ако спре да се произвежда, ще може да бъде намерен като резервна част. Да не е същия като дизайн, може да са го променили като дизайн, да е станал по-добър, но той ще е съвместим с мястото, на което е бил стария. Същия размер, по същия начин ще се хване. Плюсовете са доста, да, може да има някаква разлика в цената, но тя разбита във времето е незначителна. Освен тези неща, ние като фирма, като Unitrade, внасяме за България и Hansgrohe. Също относно смесителни батерии и така нататък. Там също. И също внасяме сешуарите за ръце Dyson. Мисля, че няма да почвам да снимаш, това аз изчерпих. Да благодарим на домакините!